Викава, удари го в болното ребро, брат. Бързо ела. Чао. Ало, как сте ударили с бокса в болното ребро? Как така? Ти къде си? Как си предпоръква? Идвам. Брат, къде си? Идвам. Къде си? Кой го направи това? Галин ли пак го направи? Не, ето го урежи. И аз мисля, че Галин пак дойде от дома. Няма се. Дай ме в реброто. Ти знаеш ли, защото сестра на Галин беше у дома? Да, нали ми каза? Спала. И Галин я прати да вземе бокса. Нарочно, само те изпълнят, разбираш ли? Галин прави си. Аз сега ще звънна на сестра му да видя тя какво ще ми каже. Тя като е спала дома, кой ми открадна бокса. Ало, ма ти ли ми открадна бокса, ма? Да, защото това всичко брат ти го прави и сега моят брат страда. Защото брат ти го удари в реброто болно с бокса. Аз вярвам, сестра брат ти ти спала. защото му трябва. Какво прави там? Дали си я прати да вземе само бокса? Дали си втори път няма да можеш да ме хвалят. Разбира се! Ало, нали го обещаш отвън, че това няма да се повтори? Ще те видя аз! Ти вече от това да не си това. Махай! Хайде! Нека не тръгвам! Здрасти! Искам да се извиня по това, което брат ми го направи, но искам просто вече да не съм рад. Защо? Искам просто да се приятел. Знаеш ли кой те накара? Кажа ли цялата истина? Кой? Кой? Заради това припсапан. Няма да го... Ще го мажа. Да не се бием, защото сме братя. И само още един път мръстокопели. Ей! Няма да ми викаш мръстокопели ти сега. Ало! Ама брат ти не се разбира от дума, бе, брат. Говорихме с тебе, само иска бой, ще го размажа и ще казвам ти. Нали му казах да се разбирате без бой на това копеле? Оф! Идвай на пейката, чакам те! Добре, братя. Ще погледна. Здрасти, папа. Ще ви кажеш ли една истина? Бокса може да какво прави в това? Това е в мен, че ми трябва. Не, благодаря, защото сега не иска. Не исках.
прост телефон. Защото има телефон. Ще не ми се обади, знаеш, защото може да се мрази и да се отблява. Не ме интересува за брат. Мръсни копел. Искам да ти кажа, копеле, че ако още един път се занимавате с мен, двамата ще ви размажа муцуните. Добре, може само нещо ти кажеш. Васил се обади, преди да говориш. Какво каза Васил? Ще го убием. Но чакай, само нещо ти кажа. Казал, защото има за теб магия пак. И аз му казах как да стане. Няма да взема нищо от него, иначе той ще умре. Ще умре. Знаеш, аз му казах, викам, няма как да стане. Вие викам, с него сме се добри. Просто викам, ако го нападнеш, аз и брат ми скачаме за него. И сме го директори сега в болница. Искам да ти кажа нищо за брат. Вие двамата са мъртви копелета! Колко ми е приятно тази вечер, колено. Лампички има на хората по прозорците. Свечат коленничко. Мисля да ви викна моя приятел Вало да стана добър човек. Но преди да стана добър човек, трябва да имам отмъстение за тези двама пиклювци. Лампички, ще ходя малко да се разкарам. Ох, колко жертви имаше. Чак да го отмъща. Но добре, че сега научих Галин на доброта. Ще искам един добавя 20 шоколадна. И една... Няма да си взема там, да си надем. Аз в магазина, да знаеш. Добре. Добре, чакаме се на център. Приятел не дойде. Да. Искам едни беби, да. Дай ми 4, не 2. Не, дай ми 2. Да, да отивам да вникна някакъв друг приятел. Май е Васи. Какво ли има тук сега? Моя брат е на операция. Забрави. Тежка Коледа ще е. Брат ми е на операция. Но си прощаваме. Като... Няма как да го опиша, защото брат ми за Коледа ще е в болница. Нямам думи. Добре, че моя приятел Вало ми каза как да съм добър човек и ми доказа, че иначе като съм лош, само проблеми, полиции, бойща, пребиват се, бият се. Трябва само ги ранти. Но искам да го убия. Тъпо ми е сега. Какво ли ще правя? Минутите ми свършиха вече. Оф. Какво ли ще правя аз сега? Тъпо сам на центъра. Вечери. Нямам приятели. Доста имам, но те винаги са банди, такива ходят да се бият. Оф. Я ще взема да се тръгна.